Излагах мама, че това куче е купило нова кутия цигари. И елате, видите какво съм направил на стъблата. Елате. Някой идва. Ето тук пише Кардито, защото кучето се казва Кари. Кардито ти купи нова кутия с цигари. И така да я прицакаме всички. И само чакаме да дойде, защото тя чисти стаята чисти стаите с гавадехи и я изчакваме да дойде. Ние сме шампиони. Абонирайте се за канала и лайквате това видео и да видим какво ще стане. Ще видим. Хора, кучето лайче на баба и дядо, че си дойдоха си от Троян. И сега още чакам, но тя не идва. Ще ви снимам реакцията, какво стана, ще се скрием някъде. И ще видим какво ще стане. Да чакаме още. Да знаете. Ще чакаме мама да дойде, кучето още лай на баба и дядо. Още не са се. То няма и няколко секунди пак си правих такова. И чакаме още. Ще чакаме. Стаите много трудно се чистят. Така е. Чистенето трудно става и бавно. Да. О! Да. Ама какво стана? Видя ли писмото? Видя ли го какво пише? Видя ли, мам? Видя ли какво пише? Ама вижте, Кайто ти купи нови цигари. Мисля, че ти ги е изпушила. Видя ли? А? Хора, какво става? Пак ви казвам, абонирайте се за канала, ще му стигнем 100 000 лайка на някой видео или и 500 абоната. Правим giveaway PlayStation 5 и iPhone 13 Pro Max. Правим giveaway. Ама не сега, ще му стигнем 500 абоната. Да, и видяхте каква е реакцията. Нещо ни са бъгна късмета, ама ще пеем още. Пишете в коментарите дали искате още пянкове и да, дали искате на някой пянкове да пеем и да знам дали е това.